Никога повече няма да седиш с кръстосани крака след като чуеш това. В биомеханиката на човешкото тяло основна роля играе нашият таз. А когато кръстосваме краката си, ние провокираме дисбаланс в него. Подобно на основите на една къща, долните крайници определят позицията на таза. Той от своя страна увлича целия гръбначен стълб. Обикновено това води до изграждане на патологична стойка на тялото, наличие на мускулен дисбаланс и засягане на нервни окончания. Усуква се гръбначно-мозъчната обвивка и се получават проблеми с кръвоснабдяването. Често болките в кръста, гърба, раменете или врата се оказват плод на един навик, който подсилваме всеки ден. И нека само ви кажа, ако смените краката, положението не става по-добро. За още интересни съвети може да последвате Здравен център Холистик във всички социални платформи. А ако имате някои от изброените проблеми, може да запазите час за консултация на посочения телефон, за да може нашият екип от специалисти да ви помогне.